Здравейте хора, аз съм Венче 1, тук днес с мен е Разбивача и отделно ще говорим с Любака. Да, ще снимам... Да бе, отделно ще говорим... Да бе, отделно ще говорим с тебе. Да. Да. Да, Любака. Така и... ще снимаме на KitPvP в Random Craft. Да, без тебе. Аз нали казах, че ще си отделно. Така, скачай. Скачай! Така, има, следвай. Следвай, ма, давай, идвай. Зад мене, бе. Зад тебе, бе. Така. Бягай, бягай, бягай. Нататък, давай. Назад. Така, ще направим малка поредичка на KitPvP, защото нея ще умре. Така. Ще направим малка поредичка, защото той майче убие някой. Защото когато, например, умрем 5 пъти с арчера, ще спирам клипа, а после, когато ще си избирам някакъв друг ранг в друг клип, разбира се. Браво! Убил го, браво. Така, ела след мене. Така. И ще правим някакъв друг, нали, друг ранг. Да бе, броните ти тежат, имаш филмис. Много ми смешен. Така. Тъй, че значи ти отиваш към спауна и се връщаш. Ела. И ги примамваш към мене. И аз ги стрелям отгоре. И значи за сега нямам нито едно умиране. Тъй. Да. Аре, отивай и ги примамвай, аз ще стоя тук и ще те чакам. Той не може да бяга. Умирай. Мога. Искаш да видиш? Аре. Де отиде, бе? Аз не ме виждам. Така. Окей, чакайте малко да усиля малко. Така. Fire Respect. Аре, идвай към мене, защото аз не ме виждам от тук. Добре, аре, скачам. Защото така... Защото така или иначе няма да мога да такова. Лагнах. Да, знам. То така лагва в този сервер нещо. Арчер е това. Значи арчер срещу танк. Така, оглеждам се отзад мене. Да, ти го уби. Така, аз ще бъда на спауна и ще ги бия от тука. На спауна съм. Тоест там долу съм. Все едно се скача в дъбката. Къде си? Да, ето. Аз съм. Брат ми, млъкни! Остави ма! Така. Още не съм умрял. Това е добре. Може и ако стане прекалено дълъг клипа да го направя на няколко части. Да го снимам. Да, знаете ли какво? Така ще направя. Така, речове ги би, бе! Не, той е за мене! Не го би! Виж, за тебе има един. Давай, ти имаш сломнес. Зато и броните ти тежат. Така. Не, той ма би. Не трябваше да става така. Махи се от мене, махи се. Така. Отивай при него. Така. Така, хора, ще се върнем ей сега. Така, тук сме пак. Така, това ми е четвъртия раунд. И ще... остана. Да. Значи умрях 3 пъти. И това сега ми ще... Дано да не ми...
Той ще бъде четвъртия път, но дано да не умра бързо, защото е гадно, когато се умира бързо. Така, аз ги бия с ръка. Така, този сервер ще бъде малко кратък. Омага, махи се от мене, махи се от мене, махи се от мене. Махни се, бе! Абе, махай се, бе! Какъв е той, бе? Няма ли кнотбак тоя? Мъни са... Йотна... той е лагна сега. Факинг! Тъй, не искам да е четвъртия път, не искам да е четвъртия път, не искам да е четвъртия път. О, летни, бубетни. Малко... Няма да има копирайт. О, не. Не, няма да има копирайт. Аз тая песня не гледах, че не е... Копирайт! Не, няма. Аз я знам тая песен, че не е копирайт. Не, молята, чек, молята. Не дей, молята, не ме бий. Стига, къв си! Къв си, хакер? Мъни са, бе! Отиди са бий с някой друг, отиди са бий. Не го знам, много са бият те. Отиди там са бий с тях. Антка, бий са. Бубетни. Не, Антка бий са. Така. Четвъртото умиране е факт. Така, за да се пак, нали, ще продължам. Да, изкачай. Какво сега? О, не, аз обърках кита, защото ти... Да, окей, и сега се връщаме. Така, върнахме се. Просто объркахме кита, съжалявам. Туф. Аз целя и разбивача, който малко лагна. Кълния лагнаха там. И аз ги целя... О, не, някакъв му би. Не, второто му умиране е факт. Почти е факт. Махнем от сервера. Защо? Добре, брат ми, мокни, моля се. Защо му махна? Окей, в гост. Така. Чакай малко, аз трябва да свърша клипа. Така. И сега ми е третия рунд, трябва да умра 5 пъти. Давай, че то направо нещо на няколко, на една минута или колко и лагва, не знам защо. Не знам, че PvP-то е хипер готино, ама лагва като за световно. Окей, аре. Той, така. И сега съвръщаме. Така, хора, това е последното. Последният ми раунд. Сериалът умирания, брат ми, не му би, моля, ще трябва да спра клипа, ако ме убиеш. Добре, ще помагам. Добре, окей. Така. Туп. Той лагна във въздуха, много мръс какъв стане. Не, шпек! Fucking shit. Шпекинг. Да, шпек салам. Така, ще умра. Ей, арчер. Не, шпек. Не ме бийте. Половин сърце, рип, искам поне да си изям ябълката. Оставите ме да се изям. Така. Не, пич, плиз. Аз го пия. Така, би го, да се наям. Не, край, умрях. Не, плиз. Хвани го и чек. Чакай. Така, хора, това ще бъде за този клип. Съжалявам, дали е бил, не знам колко време е бил. Ме убиха и 5 пъти. Затова, благодаря, че гледахте. Аз бях Венче 1. Тук днес с мен беше Разбача, да. И ако ви е харесал този клип, харесайте го. Ако не сте се абонирали, абонирайте се. Благодаря, че гледахте и до скоро.